Медаров, село Синемореца. Имам един конкретен въпрос, който беше задаван, но не беше пак отговорът. На какво основание Вековна гора в село Синеморец е включена в териториите за урбанизация? Това въпрос беше зададен и подбиран. И ще се строи вилно селище. Как ще стане това? Се изкоренява гората или как ще стане? Да се изкоренява. Това е Вековна гора там. Как е възможно това? Нещо почнаха да се разсеят. То е зелено. И като е зелено... Зелено значи не е урбанизирана територия. Тя си седи като гора. Ако искате да ви покажа, че другата територия от северната страна по същия начин е обозначена. И тя ли е... Кажете го, че е точно. Кажете го. Покажете. Това гора е. Гора ли или не е гора? Ходи ли сте там? Това е зелено, това е гора. Ето, това е гора. А това гора ли? Кое? Е това. Това е гора ли? Това е вилна зона. А, това е вилна зона, това е... Тогава нещо има вил. За цялото ли говори? За цялото, да. Това е гора цялото. Това цялото е гора. А това не е гора. Какво предложение имате? Какво предложение? Аз... Какво предложение да имам? Аз за пръв път чувам Вековна гора да се сече и да се прави вилно селище. Какво предложение? Това нещо... Данта не знае, че това е гора. Знае много добре къде е гората. И я отбелязва. Знаете, Така че депозирайте. вие пред всички казахте 3 пъти, че това не е гора. Аз казвам, че е отбелязано където е гората. Моля? Отбелязано е къде е гората. Аз живея там на 100 метра от това место. Цялото место е гора. Кмета на Синеморец казва, че е гора и предлага да не се застроява. Добре, значи кмета също, вие сте на становището на кмета. Кмета казва да се застроява, но не плътно. Аз това не ми е ясно как се застроява, но не плътно. Благодаря, ще вземем предвид... Това ми беше въпросът, а мнението ми е. Аз съм убеден и хората, които живеят тук, ще видят също, че след като се одобри този план, ще започне застрояване и миризмата в Синеморец през лято ще бъде значително увеличена. Защото никой няма да строи нито пречиствателни станции, нито канали. В момента фекалните води в Синеморец се изхвърлят на поляната на 300 метра от селото, а пък останалите са в морето. Добре, благодаря, разбрахме.